Прегледайте, ние с виното се оправим. Не, не, ти вече не знам. Имаш перфектни инстинкти. Нали? Да. Здравейте. След изборите направихме първия си анализ на това, което се случи на последните избори. Свидетели сме на мащабна злоупотреба. Реално имаме партия, която ако имахме работещи институции в момента, нямаше да е в парламента. Ново начало, начало с господин Пеевски, нямаше да бъдат в парламента, ако имахме работещи институции. Големината на купения вод, големината на корпоративния вод направи безпрецедентно да видиме злоупотреба с демокрацията, реално кражба на гласовете на хората. Ние сме свидетели, че ново начало имаха хора, които в Северозападна България, в цялата страна, обикаляха и кметове, и чрез купен вод, и чрез корпоративен вод, те реално постигнаха тези резултати. Няма начин как един лидер като господин Пеевски с толкова нисък рейтинг в обществото да има такъв резултат на тези избори. Не можем да оставим тази ситуация с затворени очи. Да кажем, просто така се случва в България, кервана си върви. Не, няма да го направим. Затова призоваваме всички партии, всички останали парламентарни групи да кажат ясно, че няма да работят с ново начало в следващия парламент под никаква форма. Нито да се избират техни председатели на комисии, нито заместник-председател на Народното събрание, нито да се влиза в каквито и да е мнозинства с тях. И за да не са само думи, ние ще изпратиме в следващите дни декларация към всяка една от тези партии, които ще искаме да подпишат и да кажат, че правиме санитарен кордон около ново начало и Пеевски. За да не останеме само на декларации, ще включим в тази декларация като реални точки законодателните инициативи, свързани с Плана за възстановяване и устойчивост, трите антикорупционни законодателни инициативи. Ние току-що похарчихме всички заедно 100 милиона за тези избори, а 10 милиарда чакат от Европейската комисия да ни бъдат дадени на България само на база тези три закона. Следващото нещо, което ще бъде включено като инициатива, е и самия факт, че докато ние говориме за 51-то Народно събрание, има цяла стратегия да се прокара Сарафов за следващия главен прокурор. Знаеме, че Висшия съдебен съвет има изтекъл мандат, знаеме, че тази процедура беше задействана в последните дни и това е състезание с един кон. Няма как да допуснем, докато си говориме за какво ли не, следващия главен прокурор за следващите 7 години да бъде човек, който е близък до Петьо Еврото, който го нарича осмото джудже, и това няма да го допуснем. Така че тази декларация с двете точки, санитарен кордон около партията на Пеевски и законодателните инициативи, които реално да гарантират, че неговото влияние в институциите в България няма да продължи, ще бъде основополагащата първа стъпка за всяка политическа партия, която иска да говори с нас. По която и да е тема. Включително и първата стъпка, председател на Народно събрание. Който не подпише тази декларация, ние ще го водим, че е зависим от Пеевски и че е част от машината на Пеевски и ново начало. Така че ние ще направим това ясно разграничение. Последните две точки, ние знаем, че идва и бюджета. Трябва да бъде прият бюджет. Това също ще бъде все пак приоритет в нашите инициативи. И изборните манипулации, които видяхме на вашите камери, където някакви хора пред камерите подписват, дописват, преправят бюлетини, трябва да се спрат. Така че и във връзка с законодателството и процедурите в изборния процес, ще търсиме мнозинство и там. Това са първите решения, които нашата коалиция взе заедно. Заповядайте.